приятели на приказките, с тази хубава песен искам да ви отведа в слънчева Италия, където имало едно време. Какво? Може би цари царицали? Не. Живеел един скромен майстор дърводелец на име Джепето, който един ден решил да си издяла една дървена кукла, защото живеел самотен и ми било тъжно. И така започнал да дялка. Дялкал, дялкал и издялкал едно кръче. А, един крак! Ау! Ау! Ти! Въпреки това продължил. Дялкал, дялкал, една ръчичка. Я чакай сега да видим. Това момче си издялках аз. Много хубаво. Това беше как да го кръстя. А, Пиноккио. Познавах една фамилия Пиноккиовци. Най-богатия още проси. Е, бъдето момче. Айде, жив и здрав. Ето, айде. Чакай, чакай, чакай! Оф, оф, чакай, чакай! Чакай, не бягай, не бягай! Ала тука! Аз исках да те направя едно добро, послушно момче. Какво ми дойде на главата? Тука ще стоиш. Отивам да взема нещо за ядене, да се опитам да взема нещо за ядене. Кри-кри! Кой е там? Аз съм Щурка! Остави ме на мира! Я не ми говори така, бе, дърво такова! Тежко и горко на уния деца, които не се покоряват на родителите си и които искат да напуснат дома, без да му мислят много-много! Аз пък ще седа тук още съвсем малко, защото отутре ще си тръгна. Защото въобще не искам да ходя на училище. Еми, щом не искаш на училище, какво искаш да работиш? Не искам да работя. Искам да ям, искам да пия, искам да спя и да правя пакости. Ей, дървена глава! Такива като тебе свършват в затвора или в болницата. Ще ме ядосаш? Млакни, ще ме ядосаш? Не ме ядосвай, ти ще сляза долу, ей! Ще сляза долу! Ще станеш едно цяло магаре и всички ще ти се присмиват. Караш ме да те съжаляваме, ей! Ще хвана чука и ще те замера с него. Ей, не, ти не си дървено човече, не, ти си дървено човече и още по-още имаш дървена глава! Гледай си работата! Толкова бил е късен Пиноккио, че заметнал върху штореца каквото му попаднало под ръка, но не успял да го оцени. Штореца избягал. И тогава се върнал Джепето. Ох, Пиноккио, Пиноккио. А, тате. Понеже трябва да седна, си донесох един стол. Да, донесох и три круши. Ето, айде да ядеш. Аз не ям круши с обелките, обели ми ги. Трябва всичко да се научиш да ядеш, моето момче. Не се знае живота какво ще ти поднесе. Добре. Обел, обел, обел. Айде, изяж тази обелената круша. Айде. Обел, обел, обел. Изяж и другата обелена круша. Айде. Обел, обел, обел. Айде и третата круша. Това беше моята закуска, но аз с драго сърце ти я давам. А тези огриски няма ли си ги вземеш? Няма да ги хвърляш. И те могат да послужат за нещо. Татко, още съм гладен. Ей, това не ме наяжда, бе. Добре, еми, тук остана тези обелки и огришките. Ето ти обелките, те също са вкусни и хубави. Ай, изяж. Само толкова ли има? Еми, останаха огриските.
Еми, ако можеш да ми дадеш и тях тогава. Ама те са само три. Ще стигнат ли? Да. Добре. Ай. Ето. Ай, яш. А? Татко, мерси. Е, моля. Всеки баща се радва, когато сина му се храни добре и расте добре. Ето. Татко, ти си толкова добър с мен. Обещавам, че ще слушам. Няма да правя повече пакости и бели. Те всички момчета и деца така говорят, когато трябва нещо да получат. Се обещава. Да. Така е, наистина, ще видиш. Добре, обаче трябва да те пратя на училище. Добре. И отивам да се опитам да ти намеря буквар. Ти да слушаш тука. Добре, татко. Нали, внимавай. Заключ, заключ. И така, татко Джепето отишъл да продаде пълтото си, за да купи буквар на своето момче. Навън е било много студено, зима е било. Това за Пинокио няма значение, дали е дървен вечер. Татко Джепето се върнал с буквара. Ето ти буквара, синко. И умната в училище, учи се добре. Аз ще отида в комшиите, се стопва малко. Мерси, татко! Така, зарадвал се Пинокио, че все пак получил буквар и, обещавайки на татко си, тръгнал на училище. Но какво се случило по пътя? Вървейки към училището, срещно, какво мислите, видял? Ау! Влезте на куклен театър! Влезте на куклен театър! Ха! Ами сега? Куклен театър! Извинявайте! Може ли да влезна? Аз съм ученик. Аз как да познава, че си ученик? Влезте на куклен театър! Ето този буквар е доказателство. Ако искате, го вземете като залог. Твой ли е този буквар? На татко е, той ми го купи, но... Ще го взема? Ай! Влезте на куклен театър! Влезте на куклен театър! Влезте на куклен театър! В кукления театър всички кукли мигом го познали и много му се зарадвали. Настанала една луда весела. Татко, виж Пинокио! Я да ви бе! Кой ми смущава ръда в театъра? Аз не съм виновен! Нямам нищо общо! Чакай! Я го докарай! Този овен трябва да се допече и ми трябва дърво в огъня. Докарайте го! Бързо! Покарайте го! Пуснете ме! Толкова на огъня, сега ще те сложа да се доопече овена ми. Не, моля ви, не в огъня! Не! Пуснете ме! Чувате ли ме? Пуснете ме! Защо трябва да те пускат? Аз... Не! Имаш късмет, братко! Що нашия господар Кик назначи, ще те помилва! На здраве! Това ми кажи как се казваш. Аз се казвам Пинокио. Ти, така като те гледам, си добро момче. Няма да те хвърля в огъня. Ще... Ръкин в огъня, за да се допече месото. Батко! Айде!
Айде, ръки! Не, чакайте, моля ви, милост, господарю! Няма така, господарю! Моля ви, милост, ваше светейшество! Няма светейшество! Милост, ваше превъзходителство! Няма превъзходителство! Моля ви се, не фърлите ликин вътре! Защо? Защото той е много добър мой приятел. Ако трябва, ще се хвърля аз в огъня. А, ти, не. Ти трогна сърцето ми. Имаш и майка, баща. А? Имам татко. О. Но майка не знам какво е. Баща ти сигурно много е страдал. Е, ще трябва да те помилвам и замяна на това вот така. Една, две, три, четири жълтици ти давам. Занеси ги на щати и му прати много поздрави от мене. Ай! Благодаря ви! Огне хвъргачо! Пинокио бил много изненадан от щедрия жест на стопанина в кукления театър. Гледал жълтичките и се радвал. Много искал да ги занесе вкъщи на баща си, защото баща му страдал в тая зима без пълтенце. И пътувайки така към къщи, срещнал една лисица, която куцала с единия крак, а след нея се движил котаракът, който бил сляп. Къде си, бе, котарак проскубан? Мяу! Мяу! Ела тука! Мяу! Значи това само се смява това котарак. Мяу! Коя си ти? Въпросът е, ти кой си? Здравей, Пинокио! Откъде знаеш моето име? Ами, познавам баща ти. А... Айде, бе, колко! Записнах там в един читал. А кой е баща ми? Ти откъде го познаваш? Ами, познаваме се. Вчера го видях пред вас да зъзне от суд. Пориза. Пориза зъзнеше. Пориза. Горкия човек. Той продаде своето палтос да ми купи буквар. Но няма страшно. Аз съм вече богаташ. Има пари, той е богат. Ама чух, че има пари. Ай, не късай, дам му тази. Ай, тябе. Мяу. За Пинокио. Как така ти стана? Каза, че си богаташ, аз нещо не дочух. Да, богаташ съм. Имам 4 жълтици. О! Какво? Има 4 жълтици. Ама чух, че има пари. Само ме прекачаш. Пинокио. Да. Искаш ли да направиш твоите 4 жълтици? 2000! 2000! 2000! Да, искам! 1002! Да! Как ще стане? Сега ще ти обясня. Има в долината на Бухалите, има една нива. Тя се нарича нивата на... На какво беше? На Бухалите! Абе, на чудесата! Значи само много ме трябва! Чудесата, нивата! Нивата на чудесата. Там трябва да изкопаеш една голяма дупка. Дупка голяма! Да сложиш... Не ме прекъсвай, котко! Проскубана! Да сложиш жълтиците и на сутринта ще имаш 2000 жълтици. 1002! Пинокио, моля те, ела! Ела, Пинокио! Искам да ти дам един съвет. Моля те, вземи си жълтичките и си отиди право в къщи при баща ти, той те чака. Не се доверявай, моля те, на хора, които ти обещават за един ден да те направят богаташ. Това са измамници или политици. Искам да ги направя 2000. Не! Аз съм котката, аз ги направя. Пинокио. Значи? Отиваш в долината на Бухалите. А, така. И изкопаваш една голяма дупка. Да. Дупка голяма. Да. Да. Слагаш жълтиците вътре. Жълтиците слагаш вътре. Да. Зариваш с... Да. С... Посипваш с сол. Да. С сол посипваш. Поливаш с две. Повтарям, две. Да. Чаши вода. Чаши две вода поливаш. Да. И престани да ме прекъсваш. Дай, дела! И на сутринта ще израсне едно голямо
дърво. Дърво голямо. И от всеки вместо плод ще има пари. И колко жълтици трябваше да има? 2000. Сметката е елементарна просто. Добре. Хайде. Хайде. Ние ще те оставим. Оставяме те. Сами. Ето тук е долината. Защото тук, ние не сме хора, които да... Да правят нещо, което да е за тяхна изгода. Догода? А ние само за твоя изгода. Ние само за твоя изгода. Пари не искаме. Не. Хайде. Ние не сме такива хора. Да. Значи, не ме бутай! Останал Пиноккио сам с жълтиците и се колебаял. Дали да се върне вкъщи, дали да ги посади жълтичките. И така, докато се колебаял, какво се чуло? Едно тъничко глъсче, което го повика... Пиноккио! Да? Пиноккио! Да! Недей да го правиш, те са измамници! Не, аз ще го направя, защото искам да станем богати. Пиноккио, късно е! Не е късно, аз ще вървя напред. Нощта е тъмна, Пиноккио! Махни се и ме остави на мира! Пиноккио, пътят е опасен! Не ме интересува! Пиноккио, не забравяй, че децата, които искат да вършат каквото им хрумне и каквото си знаят, рано или късно се разкаиват за това! Пиноккио! Пиноккио не послушал добрите съвети. Наистина искал да направи това, което го съветвали двамата измамници, лисиците и котаракът. Но в този момент нещо изшумоляло зад гърба му и в тъмнината две фигури с подскок се хвърлили отгоре му. Дай парите! Парите дай! Не! Чакай! Стой! Не! Защо го? Обеси ме! Айде! Няма ли да даваш пари? Не! Няма ли? Не! Няма! Аха! Аха! Дай! Какво правите? Няма ли да даваш пари? Дай парите! Дай парите! Така е нещастният Пиноккио, който не иска да даде... Дай парите! ...принуден, задушавайки се, да ги изплюе. Ето ги! Дай, вземай ги! Татко, помогни ми! Ето тук една хоста! Айде бързо! Разбили ги двамата измамници избягали. Пиноккио останал да лежи на земята. И така, до сутрин. На сутринта, когато Пиноккио отворил очи, огледал се, защото нищо не му било познато. Намирал се в една къща, която не бил стъпвал. А пък аз да ви кажа под секрет, че това е къщата на феята със сините коси. Oh.
това горчиво или сладко е? Горчиво е. А аз горчиво не пия. Изпий го и ще се почувстваш по-добре. Хайде. Първо ми дай една бучка захар. Обещаваш ли после да го спиеш? Да. Добре. Заповядай. Хайде, сега го изпий. Няма. Хайде, не бъди непослушен. Това е горчиво. Ти си болен, ще се почувстваш по-добре. После ще можеш да играеш с децата. Хайде. Браво! Браво на Пинокио! Това беше ужасно! Ами лекарство? Да. Как си сега? По-добре, нали? Да, по-добре съм. Харесва ли ти тук? Малко е странно, не знам ти коя си? Аз съм синята фея. Добре, аз как се озовах тук? Ами, не знам. Ако искаш, ако ти хареса тук, можеш да останеш. Ти ще бъдеш моето братче, аз ще бъда твоята сестричка. Искаш ли? Ми, искам! Чудесно! Мила Фео, ти наистина си добра. И ти си добър, имаш добро сърце. Много те обичам, Фео. И аз те обичам, Пинокио. А, знаеш ли къде е моят татко? Не зная. Седих се, той пътува насам. Така ли? Да. Тогава, ако ми дадеш, ще отида да го посрещна. Добре, но да не се опиваш и да не говориш с лоши другари. Ням, обещаваш ли? Ням. Добре, отивай, Пинокио. Пинокио бил щастлив и много бързо да посрещне баща си. Искал час по-скоро да го прегърне и се затичал. Тичал Пинокио, тичал. Толкова много тичал и толкова много искал да види баща си, че не гледал къде стъпи кракът му. В един момент стъпил в един капан. Ау, горкия Пинокио. Как ще се спомни сега от капана? Помощ! Помощ! Ти ли ми крадеш кокошките? Помощ, не! Не, съвсем случайно минавам. Помощ! Лъжеш! Махнете ми, моля ви! Моля ви! Що ми краеш ти кокошките? Не съм аз. Ами, като не си ти, ява. Значи сега, щом не си ти, ще те завържа е тука като куче и ще пазиш двора ми, за да разбера кой краде кокошките. Ала тук. Горкия Пинокио сега трябва да изпълнява... Я застари като куче да вия как ще пазиш. Я лай! Я по-силно! Още можеш! Добре! Айде! Горгия ранен и отчаян Пинокио, вързан като куче. Нямало какво да се прави, трябвало да опази покъшнината на този селянин. И така, през нощта, точно когато станало най-тъмно, някой се прокрадна от двора. Дали се прекрадна? Вие ли краете кокошките? Не! Сте мой! Не! Не! Искам правата на човека! Какъв човек, бе? Ти не си човек! Айде! Адвокати! Искам адвокат! Адвокати! Браво, моето момче! Щом хвана тия, които ми крадат кокошките, ще те пусна! Мерси! Айде, приятел! Така, Пинокио спечелил свободата си и сега, макар и ранен, тръгнал към къщата на синята фея, защото там се надявал да намери баща си. Тичал той, тичал колкото може и накрая, когато стигнал все пак до къщата,
какво видял? Една надгробна плоча, на която пишело: тук почива синята фея. Феечко. Феечко, защо? Защо ме напусна? Защо ме остави сам на този свят? Трябваше да умра аз, а не ти! Сега всичко е толкова мрачно и толкова черно. Дори татко го няма, за да ми помогне. О, не! Ще трябва да се самоубия! Крик, крик! Пинокио! Пинокио! Кой си ти? Крик, крик! Аз съм Штурчето. Какво искаш пак, Штурец такъв? Пинокио! Случайно видях, че един нещастен баща, който изгубил сина си, му хрумнало да се качи на лодка, за да отиде да го търси отвъд морето. А морето днес е много развълнувано и лодката всеки миг може да потъне, Пинокио! Това трябва да е татко! А къде е тази лодка? В морето, Пинокио! За теб! Добре! Отивам да го търся! Изтичал Пинокио на брега на морето. И какво да види? Там вълните подмятали една малка лодка. Скочил той в морето. Заплувал към лодката, но изгубил от погледа си. Въпреки това не се отказал. Продължил да плува, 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 плува. И накрая със следни сили той се измъкнал на един бряг. Това е островът на работливите хора. Пинокио бил много уморен и гладен. О, извинявайте! Да. Може ли едно петаче да си купя нещо за ядене? Може, ако ми занесеш това до вкъщи. Много е тежко. Еми тогава няма петаче. Да. Извинявайте, може ли едно петаче? Ако дойдеш в къща и да ми оправиш водопровода, става. Не мога, не разбирам. Е, съжалявам. Толкова отчаян, гладен и жаден Пинокио. Няма кой да му помогне, ако сам не си помогна. Така ли е, деца? Не воля да пика. Кой трябва да дойде да го спаси сега? Как мислите? Няма тате, няма мама, няма добри хора около него, а на мързаливците никой нищо не дава даром, нали? Тогава кой се появил? Една мила жена, която носила стомна с вода. Извинявайте! Мога ли да пи на малко вода? Пини си, момчето. Съгледай. Благодаря ви. Дали имате нещо за ядене? Имам, но вкъщи, ако ми помогнеш да занеса стомната с вода, ще ти дам парче хляб. И с хляба ще ти дам една чиния с спагети. И след спагетите ще ти дам един бомбон с ликьор. Щом ще има сладко, съм съгласен. Добре, хайде, да тръгваме. Така той тръгнал след тази мила жена. Тя го завела в дома си, където му предложила да хапне и да пийне, а той бил толкова гладен. Така се нахвърлил върху храната, че очи не отделя от чинията. Едва когато заситил глада си, той вдигнал глава, погледнал я, да й благодари и... Фео, това да не си ти? Изглежда, че съм аз. Фео, но ти си станала толкова голяма и красива. Да, виждаш ли, ти ме остави малко момиченце. Сега съм голяма жена, мога да ти бъда майка. Да,
Как те познах? Това е сигурно заради голямата ми обич към теб. Но, знаеш ли къде е татко? Трябва да отидеш да го потърсиш. Сигурен съм, че ще го намериш. Хайде. Наистина, Пиноккио имал това хубаво желание да намери баща си. Но какво се случило по пътя му на това добро намерение? Срещнал, кого мислите, деца? Вие май не знаете тази приказка. Срещнал едно момченце, което се казвало Фитилчо и което било голям развойник. А да си играме, Пиноккио! Ха! Как се казваш? Аз съм Фитилчо! Хе, аз съм Пиноккио! Искаш ли да ходим в страната на забавлението? Ами, принципно съм тръгнал да търся татко, но защо не? А ти на училище ходиш ли? От време на време. Много е скучно, нали? Ами, да. Айде в страната на забавлението, ела виж какво ще покажа. Е, много бил изкушен Пиноккио и наистина отишли в страната на забавлението. Там игри от сутрин до вечер, докато се умори за така 5 месеца. Но който не ходи на училище, който все играе, в един момент какво става? Стига забавление, момчета! Стига забавление! Дечица, дечица! Айде, Пиноккио! Айде да си играем! В един момент айде! Какво видели те? Айде! Пораснали магарешки уши! Айде да си играем! Станете Магаре! Ти си Магаре! Магаре! В този момент край тях минало един селянин, който тъкмо си търсил магаренце, което да му вади вода за градината. Къде си, селянино? Тук има две много добри магаренца. Вади, здраво си! Опа! Са, кой магаре? Опа! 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 Айде! Айде сега! Айде сега да те видя с тебе! Айде сега, че имам работа за теб! Хванал селянина Фитилчо, а Пиноккио какво станало с него? Когато разбрал, че е магаре, той бил толкова отчаян, деца. Просто не искал да живее вече като магаре. Много искал да си стане пак момченце, но не знаел как, нямало кой да му помогне. Много отчаян бил. И хукнал към морето. Просто искал да се хвърли в това море. Не искал повече да живее като магаре. И тогава, когато се хвърлил във водата, да ви кажа какво станало. Станало една малка магия. Във водата скочило магаре, а от водата изскочило дървеното момченце Пиноккио. Този Пиноккио бил изненадан, но въпреки това продължил да плува във водата. И така плувал, плувал, плувал. Морето било все още бурно. И сред това море изведнъж се изпречила една голяма акула с една огромна уста. Пиноккио бил безсилен пред нея. Тя го глътнала на един миг. А така. И сега, вътре в корема на акулата, било тъмно. Пиноккио не знаел какво да прави, на къде да тръгне. Опипал стените на корема, опипал, въртял се, но никъде никаква светлина. И така, опипвайки, опипвайки, изведнъж сблъскал се с нещо. Какво бе това нещо? Кой си ти? Аз съм Пиноккио. Пиноккио? Аз съм баща ти. Джепето. Татко. Какво правиш тук, моето момче? Татко. Какво правиш? Тука, как попадна тука в тази? Татко, сега ще ти разкажа. Тоест не, няма не да ти разкажа. Не, става дълго, децата в това време ще остареят, докато ти разкажеш цялата приказка. Казвай, по-накратко. Сега, трябва да се спасим. Нали така, говорителю? Точно така, сега трябва да измислите план за спасение от спасиме. Акулата. Ей, татко, аз имам една идея. Предлагам да, от тука да пазиме и... Не, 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 аз имам друга идея. Какво? Ще погаделичкаме акулата. Да. Тя има много чувствително гърло. Така. И тя ще ни изплюе. Да. Айде, съгласен. Айде. Трябва да кихне акулата, нали? Гаделич, гаделич,
Гаделич, Гаделич! Още! Здраве на кулата! И така те заплували към някакъв бряг. Татко, давай към брега! Да, плувам! Плувай, татко! Сине, плув. Давай! Хайде ти! Давай! Ти плувай! Бързо! И помни! Бързо, татко! Хайде, пилам да пида! Хайде! Пила, не! Ти татко! Пила, татко! Татко! Бъди се за мен! Хайде! Татко! Плувай с мен! Бързо! Бързо! Съседни сили доплували до спасителния бряг. Строполили се на брега, без сили. И така, заспали двамата. Татко, добре ли си? Добре, добре, диша, виждам. Хайде, починете се сега, пък после ще видим какво ще правим. Заспал Пиноккио! Заспива бащата уморен, заспива Пиноккио уморен. И заспивайки, Пиноккио засънувал много хубав сън. В съня му се явила синята фея. Браво, Пиноккио! Заради доброто ти сърце, твоята най-дългоочаквана мечта ще се сбъдне. Утре вече ще престанеш да бъдеш дървено човече и ще станеш едно хубаво малко момченце. Учебна година за малките дечица. Хоп, хоп, хоп. Пет, пет. Втората част на... Хоп, хоп. La struderciento, la cedolo.